И така, здравейте хора, аз съм SSV и днес продължавам да играя WWE 2K17 My Career. И добре, имаме мач срещу Русев, 9 сме, виждате, за титлата на Съединените щати. Да, имаме Русев, къде? Русев е 6-ти, а ние сме си 9-ти. И да, нямаме си какво ви бавя повече, така че е направо да преминаваме към мачът. И добре, време да започваме с нашия мач срещу Русев. Няма какво да бавим. Удря! Русев мачка! Да, българското знаме! Русев бу! Да видим мача българин срещу българин, кой ще надели? Чили, Мишко, хари, уай! Е, бах ти, Мишка, бе. Защото смело се справихте, ще мине по смъртно. Аз го вече убих. Оп, оп. Айде, брат, трошача. То се таква с Мишка, бе се. Я, на каре. Оп, дабъл фулстон. Засилката. Бам. Това го направим. Става, Мишко. Okay guys, I want to talk a little bit about Rusev here. It's been a long slog, but he's number 6 in the world right now. Does he have enough to win this thing? Well, we're going to find out who's the better competitor, that's for sure. No gimmicks here, just some good old-fashioned 101 action. He's risen to number 6 in the power rankings, and he won't be satisfied until he wears that crown. I'm not sure if he really has what it takes. I could be wrong, but I doubt it. Айде, коляното. Той си го проси обаче. Проши си го, Русев. Ау. Опа, айде, Кевин Олин с хода му. Дотиш хода. Как не е? Аре, се му правят дабъл фут, опа. Айде, аре, шо? Ах, няма за ревършал се. И това не е. Так, так, так. Харе! Има приготовка. Добре, на 4. Харе, какво му буташ ти излъжите? Идам, дойда. Русев! Те сега се хвърлим на Русев. Харе! Се хвърлим на Русев! Айде! Фаун на форум. Тай, Мишко. То се го се е пълнеш. Айде, суплес, че то. Айде, още не съм слабра. Айде, бахте. Опа, дабъл фултон. Аз се пак лига. Пълна Мишко. То се пълно направим. Кой си бинчар? Ей, що ти е Русев, бомбичка. Оп. Я, туш няма да отпам. Това не може там. Охо, аре, скачай. Скачай без да се замисля, же. О, шо така? Бас му дирам. Как? Това... Добре. Охо, на български? На български бе ще го играем. Добре, бе. Аз това го мога, Русев. Не се тревожи. Опа. Айде. Аре, бе. Уф, я, той си влиза в ринга. Ох,
Cara. Here we go. Back inside the ring. Oop. Aí é phenomenal forum. Essa é uma para nosso coach de gente também. Spoko RFL. Bam, double foot stop. É isso aí. Bam. Deve me dar duas chances. Aí é. Finish up. Oh boy, he needs to clear the cobwebs after that one. Will this be it? I think he's got it. B. Three. Aí é. Two moves no chef. What a win. Toks mužo čeká. Podlím repliky. Up. Да. Та бомбочка там. Ти, дайте. Бейкал. Ну все. Что не? Я такая мешко. Майкл, то что вы взяли все. Оп, оп, на рефера. Да и маки как бы было. А я не знаю, фильм. Кимрял там мешко. Оп. He's still down after that. Few superstars. My God, his body's been through hell, and his ribs have bore the brunt of the attack. What's a boy? Let's start the game. Let's start the boy. Watch it. Hey, yes, start and score. Whoa, he's measuring. Hey, do you know him? He even has a finisher. That's it. He's done. Yeah. Olha isso, um cam. Estou até na seguinte set de Barry Moya. Au! Voltou! Coragem, Gabriel! É, já são lá, Gabriel. É, agressivo, hein? Somos agressivos ainda. Tô ouvindo o macho. Vou deixar pra ele. Esse é o Zorijin. I can't wait to see how the rest of the card shakes out here. Da, singles match on tap next. We have a real fan favorite in a match I'm sure we will not soon forget. Da, to je snutka publicity, sine ideoriju. O, Lesnar Orton. E, da. So, čak pa še de. Dobre. Sese, next event. Main event. O, perfecto, hora. Stresto se trones. Супер. Търпение се изправим срещу него. И добре. Дайте направо преминаваме към матчът. И добре. Започваме матчът ни срещу Сет Ролинс. Това е първият ни в кариерата ни. Първият ни матч в кариерата срещу Сет Ролинс. Почваме Сет Ролинс. В момента гостуваме в Монтреал, Канада. Монтреал, Канада. Те е Сет. Време да бием сетката, сетката. Сет фрейкинг Ролинс. Ари бе. Охо. Сетката не са ради. Аха. Да, да. Добре. So whether we're north or south of the border, WWE fans like these in Montreal are diehard, devoted, and devastatingly loud. So what do you think about Seth Rollins? Ever since breaking away from the Shield, Seth Rollins has proved he has all the skills needed to be one of the industry's brightest single stars. And that's saying something. Hey, all I know is they're still paying me to watch matches as good as this one. I must be living right. You're doing a pro. Реверсал. Уху. Ската ще скача. Е, добре. Ти че ви покъсва за връщ към този ход. Офе, аз се обяснявам. И са. Суплекс, че. Суплекс, сири. И сит. Убих та. Тари, бе. Угу. Так,
isto como uma Prime e tipo que não é tudo. Sim, lá. Bah, temos que fazer isso para o outro. Por favor, Нещо задача на началниците, тът, тът. Е.
fans are hoping the next match is as entertaining as the last. Singles match coming up next. Four way. Честно с вами Брок Леснар. То другой вариант бишь AJ Styles. Три. О, езе осми. Ха, дърпай семи, дърпай кара. О, Русев пред мене. То ж го смачкам, стои Калисто, ж го смачкам, Ситрон, ж го смачкам, Дина Броша смачкам, и Дел Рио, и Оуенс, и Бауър ще смачкам, чики, чики смачкам. Право някой ми се спри, ще стигна и до Джонсона. О, супер, следва Money in the Bank. От Бреве се тиска реванш, супер. Но да, хора, това ще бъде всичко за този епизод. Не забравяйте, харесайте, коментирате и се абонирате. Аз бях SSV и до виждане.